госпожи и господа, за мен е удоволствие да открия днешното заседание на Областния съвет за развитие на област Враца. От общо 29 членове на съвета в залата присъства 22, при което е налице необходимия заседателен кворум. Съгласно разпоредбите на член 70, алинея 1 от правилника за прилагане на закона за регионалното развитие, заседанието е редовно и може да започне своята работа. На заседанието с право на съвещателен глас, имащи отношение към точка 4 от предложения дневен ред, са поканени директорите на регионалната дирекция за социално подпомагане, регионалния инспекторат по образованието, регионалната здравна инспекция и координаторите за област Враца по проект развитие на системата за планиране и предоставяне на социални услуги на регионално равнище по оперативна програма развитие на човешките ресурси. Вие всички сте запознати с дневния ред. Предстои да го прогласуваме. Предлагам да прочетем последния проект от дневния ред. Днешното заседание е първа точка представяне на актуалния състав на областния съвет за развитие. Точка втора е избор на представители на областния съвет за развитие в състав на регионалния съвет за развитие на Северо-Западен район. Съгласно член 18, алинея 4 и алинея 5, точка 1 от Закона за регионалното развитие. Координация и партньорство между областния управител и кметовете, като точка 3 от дневния ред. Представяне, обсъждане и приемане на областна стратегия за развитие на социалните услуги в област Враца за 2016-2020 година. И точка 5 е разни. Имате възможност да направите вашите предложения за включване на допълнителни точки или за промяна на поредността на предоставения проект за дневен ред. Имате думата. Не виждам предложения. Моля да прогласуваме предложения дневен ред, който е за моето гласуване. Благодаря. Без против и въздържали се, с 22 гласа за, дневният ред се приема. По точка 1 от дневния ред, представяне на актуализирания състав на Областния съвет за развитие на област Враца. Както знаете, съвет за развитие, определен член 62 от правилника за прилагане на закона за регионалното развитие. Председател областни управител, заместник председатели съгласно член 62, алинея 2, са заместник областните управители, определени с моя заповед. Членове на съвета са кметовете на общините в областта, по един представител на Общинския съвет на всяка община, делегирани представители на областните структури, на представителните организации на работодателите и на работниците и служителите на национално равнище. Членовете на Областния съвет за развитие на област Враца са 29. След проведените през месец октомври избори за местна власт се налага поименна актуализация на съвета и след като всички общински съвети изберат с решение своите представители, ще бъде актуализиран списъка и поименната заповед за състава, като вие ще получите копия от нея. За съжаление, до този момент не сме получили решенията на два общински съвета. Затова на днешното заседание няма как да прогласуваме целия състав на областния съвет за развитие. Променения състав. Но веднага, щом получим решението на общинските съвети, това нещо ще се случи. По точка 2, избор на представители на областния съвет за развитие, състава на регионалния съвет за развитие на Северо-Западен район. Съгласно член 18, алинея 4, алинея 5, точка 1 от Закона за регионалното развитие, като членове на регионалния съвет се включват представители на общините, членове на съответния областен съвет за развитие от всяка област, включена в район. За областите с население до 20 000 души, каквато е нашата, представителите на общините от областта са двама. До момента представителите са били кметовете на общините Козлодуй и Бяла Слатина. След проведените избори областният съвет следва да актуализира представителите. И аз внасям веднага предложение да запазим, тъй като е преизбран господин Цветков от община Бяла Слатина,
като член на регионалния съвет, така и другото ми предложение на областния град кмета, господин Калин Каменов. Има ли друго предложение? Не виждам. Моля да гласуваме. Против и въздържали се? Няма. Решението, което гласуваме, съгласно член 18 или не 6 от Закона за регионалното развитие, областният съвет за развитие на област Враца определя за представители на общините от област Враца в регионалния съвет за развитие на Северо-Западен район господин Иво Цветков, кмет на община Бяла Слатина, и господин Калин Каменов, кмет на община Враца. На 17 и 18 декември в Враца предстои заседание на регионалния съвет и до избраните днес наши представители ще бъде изпратена покана за участие. Моля представителите на общините да уведомите кметовете, които явно имат изключително много решенети и не са тук, но аз точно заради това съм предвидила една точка, в която да си уточним взаимодействието с кметовете на общини, ако искаме да имаме успех в нашата съвместна работа. Да, само господин Събков е тук, за което му благодаря. И сега преминаваме точно към тази точка трета, координация и партньорството между областния управител и кметовете. Ще помоля да представи презентацията и партньорството. Свои представители. Правомощията на областния управител, предполагам ги знаете всички, те са, могат да се групират в три групи и именно координацията и взаимодействието с местната власт и с синдикатите и работодателските организации може да окаже една голяма помощ при изпълнението на правомощията на областния управител. Те са по общо ръководство, от контролно естество и специално внимание вземат и правомощията, отнасящи се до организацията и ръководството на дейностите на защита на населението, които са много важни и за преодоляване на последиците от кризи в областта. Както знаем, че най-ни областния управител председателства съвета по сигурност и управление при кризи. Областният управител провежда държавната политика на регионално ниво, но в същото време областният съвет за развитие е органът, който го подпомага в тази му работа и в изпълнение на неговите функции. И за да може да се провежда наистина една активна политика по регионално развитие на областно ниво, е много важно да се ангажират членовете на областния съвет за развитие с работата в този съвет, като за да бъде изпълнена със съдържание тази работа, а не само формално да се отчитат заседанията, е необходимо всички членове на областния съвет за развитие да задават теми за разглеждане при заседанията, също така да участват лично и да присъстват и да проявяват активност, като една от възможностите за свикване на заседанието на областния съвет за развитие е именно да бъде свикан по инициатива на една трета от членовете на съвета, което до момента не е използвано като възможност. А всъщност при някаква инициатива от ваша страна това може да се случи, а не само да се разчита на инициатива от страна на областния управител. Към областния съвет за развитие работят и комисии, които също създават възможност за партньорство с местната власт и синдикатите и работодателските организации. 21 комисии и съвети работят към областният управител и те са провели за 2015 година общо 43 заседания и работни срещи.
Най-важна, като най-важна можем да откроим към момента работата в областния съвет по сигурност, областния щаб за изпълнение на плана за защита при бедствия и на ВИК асоциациите. Досегашната практика показва много добри примери взаимодействие между общините и областния управител, като в същото време възникват и такива проблеми, които затрудняват работата, и сме се постарали с няколко изречения да изведем силните и слабите страни в нашата работа. А именно в областния съвет са провеждани дискусии и са вземани решения по ключови въпроси и теми, които са свързани с обсъждане на проектите на общините, които имат отношение към развитието на областта, както беше сега обсъждането на предложенията на общините за включване в целенасочната инвестиционна програма. Също така са обсъждани оценката и актуализацията на областните стратегии за развитие, на актуализираните документи, които се изискват съгласно Закона за регионалното развитие, работата в ВИК асоциацията. Не се срещат проблеми при актуализиране на състава и организацията при провеждане на заседанията на съветите и комисиите. Но като слаби страни може да се отчете точно, че няма инициатива от страна на членовете на областния съвет за свикване и за неговата работа, както и личната ангажираност и личното участие на кметовете понякога е изключително важно, защото се налага вземане на определени решения, а експертите, които изпращат, нямат такива компетенции да вземат решенията и такива правомощия, да. И също така, което е важно при взаимодействието с нашата работа, когато ни притискат срокове, както нас, така и вас, е хубаво документите, които си изпращаме и които са изработени съвместно, да бъдат предоставени на такъв носител, като се каже електронен носител, се има предвид или Word, или Excel, или някакъв такъв документ, на който се работи, а не е сканиран PDF, който след това изисква допълнителна работа и се затрудняваме работата, както вие на нас, така и ние на вас. Ние се стремим по някакъв начин да спазваме това правило. Имаме молба и към общините, както и сроковете, които трябва да се спазват. Това е в най-общи линии. Не знам, може да има изпълнение. Благодаря, госпожо Илиева. Взаимен интерес е ангажираността на кметовете да бъде постоянна, участието в областния съвет за развитие и работещите към него комисии. Наистина, за някой може да е загуба на време, но тук наистина се разискват и разглеждат важни и значими теми за всяка община и като цяло за областта. Затова си позволихме да припомним някои от начините за комуникация помежду ни и предвид голямата натовареност на кметовете, знаем, че понякога се налага да изпращат представители, но решаващо, мога да дам пример, когато се решаваше за разпределението на средствата по фонд Солидарност, решаващо беше участието на самите кметове. Тогава, в случая заради неспазен срок на подаване на исканията и определяне на операциите, една от общините в последния момент трябваше да на самото заседание трябваше да преразпределяме заради нея средства и така или иначе не се получи предоставянето на средствата до тази община, защото ако всичко беше дадено в срок, ще бъде взето предвид от комисията, която работеше по критериите и показателите, утвърдени от нас. Така че изключително важно, моля, помолете кметовете да намират време за участие и да присъстват лично, поне на областния съвет за развитие, а вече за комисиите може да бъдат и представители. Съжалявам, че занимавам всичкото с тази тема, но за мен е важно, както и за моя екип. Има ли въпроси в това отношение или някакви препоръки? Няма. Преминаваме към точка 4 от дневния ред. Представено, обсъждане и приемане на областна стратегия за развитие на социалните услуги в област Враца за периода 2016-2020. Закона за социално подпомагане и правилника за неговото прилагане са регламентирани задълженията на областните управители да организират разработването на стратегията за развитие на социалните услуги на областно ниво,
като следва да бъде осигурено участието на представители на всяка община на територията на областта, регионалната дирекция за социално подпомагане, регионалния инспектор по образованието, регионална здравна инспекция, регионална служба по заетостта, юридически лица с нестопанска цел, работещи в областта на социалните услуги и други заинтересовани органи, лица и организации, имащи отношение към развитието на социалните услуги. В изпълнение на това задължение с моя заповед беше създаден екип, който да работи на областно ниво и да разработи стратегическия документ за следващите 5 години, защото срока на сега действащата стратегия за социални услуги изтича в края на тази 2015 година. Съвместната работа, която продължи няколко месеца, се включи във всички заинтересовани страни, участници в планирането, мотивирани от убеждението за необходимостта от адекватна работеща стратегия, надграждаща постигнатото до момента и полза на хората от областта. Съгласно Закона за социално подпомагане и правилника за неговото прилагане, стратегията трябва да бъде утвърдена от областния управител, след утвърждаване от директора на регионална дирекция за социално подпомагане и съгласуване от областния съвет, което днес трябва да направим. В изпълнение на член 19, алинея 1 от Закона за социалното подпомагане, стратегията е съгласувана и утвърдена от РДСП Враца. Давам думата на госпожа Йорданка Петрова и госпожа Галина Киркова, координатори за област Враца, проект развитие на системата за планиране и предоставяне на социални услуги на регионално равнище, които да представим в втория документ. Здравейте, колеги! Искам да кажа, че на национално ниво областната стратегия за развитие на социалните услуги на област Враца вече е изготвена заедно с още няколко областни стратегии на област Шумен, област Благоевград. Ще ви запознаем накратко с нашата областна стратегия за новия програмен период. Настоящия документ е разработен от областния екип за стратегическо планиране на социалните услуги, определен със заповед от 13 май 2015 година на областно управител на област Враца. Какви бяха етапите в изготвянето на областната стратегия за социални услуги на областта? На първо място инструментариума за работа. След това провеждане на работна среща в областния екип и утвърждаване на плана за работа, беше разпространен инструментариума до всички заинтересовани страни. Беше събрана база данни от държавните структури, от дирекция социално подпомагане, РИО, РЗИ, НОИ, ДРСС, Монтана и други. Изготвен е на анализ за ситуацията на всички общини в област Враца, се получи в срок. Последва изготвяне на обобщен анализ за ситуацията на областно ниво. Последва работна среща на областния екип за обсъждане на социалните услуги на всяка община. Разработване на областна план-карта за развитие на социалните услуги. Определихме визията, целите и приоритетите на стратегията. Разписване на окончателния вариант на стратегията и съгласуване с заинтересованите страни. Последва внасяне на проекта на областната стратегия за развитие на социалните услуги в областта в периода 2016-2020 година за съгласуване в областен съвет за развитие на област Враца и утвърждаване на стратегията от областния управител. Каква е визията на стратегията? В дългосрочен план областната стратегия за социалните услуги цели да превърне област Враца в един регион с развита, модерна, ефективна система от социални услуги, които поставят в своя център ползвателя, отговарят на нуждите на общността, осигуряват равен достъп и непрекъснато подобряват своето качество. Приоритетните направления, които за област Враца очертахме, че ще бъдат заложени в стратегията, са на първо място превенция на децата и семействата в риск и продължаване процеса на деинституционализация на грижите за деца. На второ място грижа за лицата с увреждания и лицата в рисковите групи. На трето място деинституционализация и грижи за старите хора за по-добър и достоен живот. Развитие на човека.
човешките ресурси и последното направление е изграждане на междуобщинско партньорство и междусекторно сътрудничество. Какво може да кажем за резултатите от изпълнението на предходната стратегия за социални услуги в периода 2011-2015 година? Закрити бяха специализирани институции за деца. ДДВРГ село Галатин, община Криводол, ДДВРГ Балован, община Бяла Слатина, ДДВРГ град Роман, община Роман, ДДМУИ град Мездра и ДДМУИ село Търнаво, община Бяла Слатина. През периода бяха планирани и съответно разкрити нови форми на социални услуги за деца и младежи. В село Борован, разкрито ценностите за деца и младежи без увреждания, един брой. В град Бяла Слатина, ценностите за деца и младежи, два броя. В град Враца, ценностите за деца и младежи с увреждания, три броя. Преходно жилище в град Враца за деца, напускащи ДДВРГ, един брой. ЦНСТ за деца и младежи с увреждания в град Мездра, 3 броя. ЦНСТ за деца и младежи без увреждания в град Мездра, 1 брой. И ЦНСТ за младежи и деца в град Роман за деца и младежи с увреждания, 3 броя. През периода 2011-2015 година бяха разкрити социални услуги за възрастни, както следва: Дневен център за лица с увреждания, село Харлет, община Козлодуй, с капацитет 30 места. Защитено жилище за лица с умствена изостаналост, село Манастирище. Община Хайредин, с капацитет 6 места. Защитено жилище за лица с психични разстройства в град Враца, с капацитет 10 места. Дневен център за лица с увреждания в град Враца с капацитет 10, ЦНСТ за лица с физически увреждания, село Божене и село Харлец, капацитети 3 по 15 места. Дневен център в град Оряхово, този дневен център е за стари хора. Планираните нови услуги, които са заложени в новия програмен период за 2016-2020 година. Центрове за обществена подкрепа да бъдат разкрити 6 броя в общините Борован, Бяла Слатина, Враца, Мездра, Хайредин и Оряхово. ССРИ да бъдат разкрити в общините Бяла Слатина и Враца, съответно 2 броя. Дневни центрове за деца и възрастни с или без увреждания, 7 броя в общините Бяла Слатина, Козлодуй, Мездра, Мизия, Оряхово, Роман и Хайредин. Център за временно настаняване, 1 брой в община Враца. Защитено жилище, 3 броя в общините Враца, Мизия и Хайредин. Центрове за настаняване от семен тип, 26 броя в общините Бяла Слатина, Враца, Криводол, Мизия, Оряхово и Хайредин. Представена за обсъждане днес областна стратегия за развитие на социалните услуги за периода 2016-2020 година предвижда да осигури достъпни качествени социални услуги в област Враца, интеграция на общности и индивиди, пълноценна реализация и грижа за хората от рисковите групи. В дългосрочен план този стратегически документ за развитие на социалните услуги да превърне област Враца в регион с развита, модерна, ефективна система от социални услуги, които поставят в своя център ползвателя, отговарят за нуждите на общността, осигуряват равен достъп и непрекъснато подобряват своето качество. Благодаря ви за внимание. И аз ви благодаря, госпожо Петровна. Уважаеми дами и господа, имате думата. По стратегията всички сте запознати с нея. Ако има нови предложения или мнения, въпроси, не виждам тези.
перспектива, преминаваме към решението. Съгласно член 36а или 5 от правилника за прилагане на закона за социално подпомагане, областният съвет за развитие на област Враца съгласува областна стратегия за развитие на социалните услуги в област Враца за периода 2016-2020 година, който е само на такова. Против, въздържали се, с пълно мнозинство стратегията се приема. Само за присъстващите представители на медии да кажа, че това беше един дълъг процес на работа, в който участваха всички страни, може би заради това не възникват въпроси, защото всичко беше детайлизирано и до най-малката подробност пояснено как точно трябва да се случи. Надявам се, че с пълен консенсус, както се вижда и в нашето решение, нещата са в най-добрия си вид. Съгласно член 70, алинея 2 от правилника за прилагане на закона за регионално развитие, решението от дневния ред се счита за прието. И по точка 5 разни, ако имате някакви ваши предложения, изказвания. Тепърва ще възникват такива с новите местни ръководства. И пак да кажа, че се надявам да засилиме изключително много дейността на тези комисии, тук да става дискусии, тук да имаме време за достатъчно работа, така че нещата да ни стават добре както стратегически, така и текущо. Благодаря ви за участието. Желая ви приятно.